тишина в залата. Добро утро, колеги! В присъственият списък има положени 34 подписа на общински съветници. Следователно, необходимият форум е на лице и можем да открием 34-то заседание на Общински съвет Варна. Комисията по култура и духовно развитие. Точка 4 от така председателя. Доцент Рушев. Уважаеми господин председател, на основание член 21, алинея 1, точка 23 и член 44, алинея 1, точка 7 от ЗМСМА, във връзка с член 2, член 3, член 6, член 8, член 10 от правилника за поставяне на паметници, мемориални знаци и художествени пластики на територията на община Варна по предложение на кмета на общината с входящ номер РД 11-9302/91 от 28.04.2011 година Общински съвет Варна решава да бъде изграден паметник на генерал Андраник Тер Озасян
на едноименния площад в квартал Галата, района Спаруково. Средствата са за сметка на Съюза на арменците в България. Гласувани за 5, против 0, въздържали се 0. Мнение и съображение, колеги? Не виждам. Гласуването е явно за тези, които са пред залата. Който е за така направеното предложение, моля да гласува. Хубаво ръцете, колеги, да могат да ги приброят. Жени, благодаря. Против има ли? Не виждам. Въздържали се? Също. С 26 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, предложението на комисията се приема. Благодаря ви.
вечер, скъпи гости, госпожи и господа, Ваше Високо Правосвещенство. Բարի երեկո սիրելի հյուրեր։ Арменци и българи са живели и живеят векове наред заедно, в мир и разбирателство. Представители и на двата народа са оставили дълготрайна диря в историята на другата страна. Арменецът никога няма да забрави как по време на кланетата над народът ни в Османската империя българите отвориха широко сърцата и вратите на домовете си за малцината оцелели, за онези отломки нищожни от винаги храбър народ мъченик, търсещи убежище след преживяните ужаси. Ние, арменците, винаги сме работили и ще работим за интересите на своята втора родина – България. Հայերը եւ բուլղարները ունեն հազարամյա համատեղ պատմություն, որի ընթացքում միմյանց միշտ օգնել են։ Մենք երբեք պետք չի մոռանանք, թե ինչպես ցեղասպանության ժամանակ բուլղար ազգը բաց արեց իր սիրտը եւ տան դռներ մեր առջև։ През 19 век част от арменците взимат участие в българското национално революционно движение и в руско-турската освободителна война. Могат да се откроят имената на Нунофар Мовсесян от Русе, софийският златар Акоп Асадур, Паванес Саваджиян от Пловдив и други. Фактор в българо-арменските връзки е и участието на арменската рота в Балканските войни. Тя е водена от видни командири Андраник и Карекин Наждех. Арменската рота успява да извоюва няколко блестящи победи по време на войната. Բազմաթիվ հայեր մասնակցեցին բուլղարական ազատագրական շարժումներին։ Генерал Андраник е роден в Чебин-Карахисар, Западна Армения, днес в Турция. Твърде млад губи жена си и сина си, чийто живот е бил отнет от турския ятаган. Присъединява се към арменското освободително движение в Османската империя. През Балканските войни Андраник служи в българската армия като един от командирите на арменската доброволческа рота в Македоно-Одринското опълчение. Награден е с кръст за храброст 4-та степен. Զորավար Անդրանիկը ծնվել է Շեբին Կարախիսարում, որ այսօր գտնվում է Թուրքիայում։ Իր կինը եւ զավակը իրենց կյանքը կորցրել են թուրքական յատաղանի տակ, որից հետո Անդրանիկը միանում է Հայաստանի ազատագրական շարժմանը, այնուհետև Բուլղարիայի ազատագրական շարժումներին։ След войните живее известно време тук, в Галата. Именно за това този красив квартал е най-точното място, където може да бъде издигнат паметник на генерал Андраник Озанян. Един колкото велик арменец, толкова и велик българин. Կռիվների ավարտից հետո Անդրանիկը ապրել է ճիշտ այստեղ, այս գեղեցիկ թաղամասում։ Այդ պատճառով այս վայրում է տեղադրված Զորավարի արձանը։ Госпожи и господа, позволете ми да поканя тук историкът господин Николай Савов, който ще ни представи историята на генерал Озанян и всичко, което е свързано с неговото пребиваване тук на Галата. Няма да го хвана там. Там няма да го хвана. Уважаеми братя българи, уважаеми братя арменци, чувствам се щастлив, че стоя тук пред тази каменна страница от нашата обща история. Страница, която дълго време отказвахме да прочетем. Защо позволихме името на генерал Андраник да бъде заличено и забравено? Защо позволихме на малки хора да крият с дребния си ръст този великан на ума, великан на делото, на стратегията? Всички ние знаем отговорите на тези въпроси. Но чест и слава прави на Съюза на арменците в България за това, че победи инерцията и страха и отвори страницата
в която генерал Андраник изживява отново своята история. Отново изживява своя живот сред сражения, кръв, погроми и победи и минава като метеор през съдбите на 3 държави, за да се потопи благодатния океан на човешката благотворителност. Генерал Андраник не се е родил генерал. Бил е обикновено и добро дете. Бил е добър, трудолюбив младеж. До момента, в който е трябвало да избира. Госпожи и господа, позволете ми да поканя тук за тържествено откриване на паметника и преразване на лентата председателят на Съюза на арменците в България, господин Арутюн Осепян. Заедно с него лентата ще пререже и кмета на Аспарухово, господин Богдан Карадончев. Тържествен водосвет на новооткритият паметник ще извърши негово високо преосвещенство митрополит Кирил. Благословен Бог наш, всегда ныне и пресно во веки веков. Аминь. Богородице, ние Твоите... О Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. О Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Богородице, ние Твоите достойни раби, няма да млъкнем да говорим за Твоите сили и помощ, защото ако Ти не би предстоявала да се молиш за нас, кой би ни избавил толкова беди, кой ли би ни запазил до сега свободни? Владичице, ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите раби от всякакви злини. Боже наш, помилуй нас. За много и благодатни години. Уважаеми госпожи и господа, след като официално беше открит паметника на генерал Андраник и извършихме водосвет, макар и в този слънчев ден, ние хората, които умеем да тачим историята, тази, която ни учи, тази, която ни дава примерите в живота, спомняйки си за такива герои, отдали живота си със своето велико дело за благоденствието на хората, ние ги помним днес и не само с този паметник, а и завинаги предавайки историята на тяхното дело на нашите деца, за да може те да бъдат един изключителен пример в живота на следващите поколения. Затова ще ви помоля сега с едноминутно мълчание да почетем паметта на генерал Андраник.
Станете бе. Защото има едно много е така. Щастливи сме от факта, че днешното събитие, защото определено откриването на този паметник се превръща в едно събитие не само на галата, не само във Варна, не само в България, а и по много страни света ще научат за това, което днес се случва тук. И по този повод, по повод откриването на паметника, ще бъдат поднесени венци и цветя. Венец от кмета на община Варна. Венец от Общински съвет град Варна. Венец от Община Генерал Тошево. Венец от Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва и Съюза на ветераните от войните в България. Цветя от военнослужащите от военноморските сили, военно формирование 32-30, квартал Галата, капитан първи ранг, началник на щаба господин Коста Андреев. Цветя от политическа партия Атака. Венец от 5 районни кмета. Цветя от Национално движение Достойни за България. Цветя от арменските организации в град Варна и арменска общност в град Варна. Има изпратени цветя от нашите брати и сестри от град Пловдив. Цветя от Варненска и Великопреславска митрополия. В знак на почит към героя и към този изключителен момент от нашата история, моля всички да застанат мирно готовност да чуем химна на Република България. Тук е моето място.
Да живее България! Да живеят героите, отдали живота си за свободата на България! Благодарим на всички наши брати и сестри! Господин Вартан Наранян, който е внук на генерал Андраник, сега ще постави цветя на неговия паметник. Нека да подкрепим с аплодисменти неговите усилия. В този хубав слънчев ден, изключителният повод, който ни е събрал на площад генерал Андраник, може би, отдавайки почит към паметта на героя и на всички герои, отдали живота си за свободата на България, сега по един наистина малко различен начин ще докажем нещо, което е нашето верою. Че всичките герои са отдали живота си, за да може днес ние да живеем в една свободна страна. Страна, в която да се чувстваме щастливи и достойни, страна, в която да изразяваме всички наши желания, наши чувства и емоции. Именно за това предстои да видите една много интересна програма. Концертът ни днес ще открият нашите гости от Армения. Танцов състав Хай Астхер. Арменски звезди с ръководител и хореограф Сурен Хачатриян. В тяхно изпълнение ще видите танца Меш Сарер, нашите планини. Такъв е живота на арменеца, изпълнен с много радости, но и с много мъка и с много тъга. Съумяваме така да подреждаме всичко, което ни се случва, за да имаме силата да оцеляваме и да вървим напред. С тази сила и с тази вродена наша благодарност към всичко, което се случва в живота ни. Знаете ли, преди около няколко години присъствах на подобен концерт, където, за да покаже своя изключителен жест на приемственост, която арменците са получили в България, една българка каза следното: чувстваме ви толкова близки, че сме решили, може би това е някакво интересно съвпадение, първата буква от нашата азбука да дадем на вас, А, арменци, а по-скромно като домакини да оставим втората за нас, Б, българи. Благодарим ви, братя българи! Благодарим ви! Няма арменец по света, който да не потръпва от ужас винаги, когато стане въпрос за геноцида над народа ни, извършен в Османската империя в началото на 20 век. Мъката на арменец е отразена и в изкуството ни. Именно една такава песен бе изпята на 11 езика през 2008 година. Адана изпълнява Цветан Цветков, тенор от Софийската опера и балет. Добър ден на всички. Щастлив съм, че съм в този миг тук и че разбираме, че в крайна сметка народите трябва да имат памет. Тази памет
е свързана с такива неща, които сега в момента открихме. И позволете с много вълнение да изпея Адана, която е написана от един арменски голям композитор. Благодаря ви. Ара Геборкян се казва, разбира се, композитор. Адана, по време на най-черните дни на Отоманската империя, започва трагедия, която бележи началото на известния арменски геноцид. Народът на Армения беше принуден да гладува, беше измъчван и изтребван. Арменските къщи бяха изпепелени, докато жените бяха изнасилвани и изтезавани, децата бяха отвличани и продавани, мъжете бяха убивани пред очите им. Дори цели семейства бяха заличени. Те бяха обвинявани и осъждани на смърт, само защото се осмеляваха да се наричат християни. Тяхното единствено престъпление беше вярата им в Христос, който умря, за да изкупи човешките грехове. През 1915 милиони и половина арменци бяха безжалостно изклани, защото не се отказаха от вярата си в Христос. Ненаказани и невъзпряни в изтребването на арменския народ, тези виновници за геноцида в Адана носят отговорност за тази сеч. Ето защо това е историята на народа. От зори до зрач, жорещо небе, лъскаше пребити гърбове. Светец и Христос, мракът през нощта, криеш от врага, бягат на семействата в беда. Хайхеростерин, песен посветена на арменските герои. Изпълнява Самвел Галстян.
Арарат, това не е просто планина, а символ. Символ на свободата, независимостта и обединението, към които нашият народ се стреми от столетия. Тази величествена планина е вдъхновявала неведнъж както арменските творци, така и борците за свобода. Арарат на Арач. Арарат е пред нас. Изпълняват студенти от Ереванската консерватория Комитас с ръководител Самвел Галстян. Հշտամիրդ ահաբեկված, աղջում էին տուն տեղտոված, կտրիչներից ուրը շոված, զարգիրան ծարկա ճանդրանի, կտրիչներից ուրը շոված, զարգիրան ծարկա ճանդրանի, ուսպանուն ավելդեր, միշտ ընչում է կաղանք տեգեր, ինչպես ասլադավիտ ավեր, զարգիրան ծարկա ճանդրանի, ինչպես ասլադավիտ ավեր, զարգիրան ծարկա ճանդրանի, հարաբան ենք զորավարի, ուխտենք նրա գերեզմանի, След тези прекрасни бойни песни, нека да се насладим на арменската грация и нежност. Джермак Агавни, Бял гълъб, изпълнява Асмик Петросян от танцов състав Хай Астихер, арменски звезди, художествен ръководител и хореограф Сорен Хачатриян.
скъпи гости, уважаеми съграждани, нека заедно да съхраним паметта на нашия общ герой, генерал Андраник. Аплодисменти за този прекрасен танц, който се включи в публиката. Благодаря ви, всички бяхте прекрасни. Ще завършим с една много хубава песен, която се казва Yes и Мануш Хаястанин на моята сладка Армения. Изпълняват студенти от Държавната консерватория Гомидас в град Ереван. Искам да кажа още веднъж, защото смятам, че то напълно покрива това, което се случи днес тук на този площад. Това вече е едно свято място за всички нас. Едно място, което бележи част от историята на България, Армения, Русия и на света. Нека заедно да съхраним паметта на нашият общ герой, генерал Անդраник. Կենտրոնական միջոցառումը կայացել է Վառնայի կենտրոնական Գալաթեյա թաղամասում։ Այնտեղ տարիներ տևած ջանքերի արդյունքում կայացել է Զորավար Անդրանիկի արձանի բացումը եւ նրա անունով հրապարակի անվանակոչումը։ Ծնունդով երևանցի բուլղարահայ գործարար եղբայրներ Հարութ եւ Երեմ Հովսեփյանները նախաձեռնել են հայի հերոսական ոգին մարմնավորող Զորավարի Անդրանիկի հսկա հուշարձանի բացումը։ Միջոցառումն այնքան տպավորիչ է եղել, որ օտարազգի մասնակիցները նորաբաց հրապարակից չեն հեռացել մինչև ուշ գիշեր։ Թուրքական թերթերից մեկը օրերս գրել էր, մեջբերում եմ. հայերը կարողացան մեր քթի տակով անցկացնել Թուրքիայի համար 100 տարի առաջ պատուհաս դարձած, իսկ հայերի համար զորավար համարվող Անդրանիկի հուշարձանը, իսկ մեր մաքսակետերը հսկողները քնած էին ավանակի ականջում, մեջբերման ավարտը։ Առավել խորհրդանշական է փաստը, որ մեծ զորավարի հուշարձանը կարծեք օրհնություն ստացավ հենց Անդրանիկի ծննդավայրում, Շապին Գարայիսարում։ Արդ պետական որ պաշտոնյաներն են մասնակցել եւ ինչպես են բուլղարական լրատվամիջոցները լուսաբանել Վառնայում Անդրանիկի հրապարակի բացումը, մեր անդրադարձում։ Բուլղարիայում ծնկաչոք են խնկարկում հերոսների հիշատակը։ Մեծ արվողը էթնիկ բուլղարացի հերոս չէ, բայց նա իր սուրնի սպաս է դրել նաև բուլղար ժողովրդի ազատության դատին։
Բուլղարիայի քաղաքական ու հոգևոր ընտրանին է իշխող Գերբ կուսակցության նախագահ Պավել Դիմիտրովը, Վառնայի ու Տոշևոյի քաղաքապետերը, երկրի ռազմածովային ուժերի հրամանատարներ ու բանակի սպաներ, տարածաշրջանի գլխավոր հոգևոր առաջնորդը, օտարերկրյա դեսպաններ։ Սփյուռքահայի իրականությունում իր տեսակի մեջ առաջինն ու եզակին Բուլղարիայի ամենահայաշատ ու ամենաթուրքաշատ քաղաքներից մեկում Վառնայում բացվում է համայն հայության արիության խորհրդանիշ օսմանյան հրոսակների ահուսարսափ Անդրանիկ Օզանյանի անվան հրապարակ։ 1912 թվականին Անդրանիկի ու Գարեգի Նժդեի ջանքերով ստեղծված հայ կամավորականների դաշտը միացավ բուլղարական աշխարհազորին, դրանով իսկ բեկելով պատերազմի հետագա ընթացքը։ Նրա գլխավորած զորամիավորումը ջախջախեց Յավուր Փաշայի թուրքական կորպուսը։ Պարտիզանական պատերազմի հմտությունների մասին պատմող Անդրանիկ Օզանյանի մարտական հրահանգները մեծապես բարձրացրեց հանուն անկախության թուրքերի դեմ բուլղար ժողովրդի պայքարի արդյունավետությունը։ Բուլղարացի հայտնի պատմաբան Միխայել Սավովն ընդգծում է Անդրանիկի մասնակցությունը Բալկանյան առաջին պատերազմին նաև բուլղարացի ժողովրդի հարստությունն է։ Գեներալ Անդրանիկն ուներ խիզախ ու երկաթյա սիրտ, որը ոչ միայն սխրանքներ էր գործում պատերազմի դաշտում, նա մեծ մարդասեր էր։ Անդրանիկը բուլղարացի որբ ու անօթևան մանուկների հավաքման ծրագիր էր իրականացնում։ Մենք երախտապարտ ենք գեներալ Անդրանիկին, նա մեր պատմության անբաժան մասնիկն է։ Ազգայնական ատակա կուսակցությունը, որի համառ ջանքերով Բուլղարիայի խորհրդարանում բազմիցս են հայտնվել հայոց ցեղասպանության ճանաչման օրինագծեր, իր պաշտոնական կայքում նշում է. Գեներալ Անդրանիկ Օզանյանը 1912-13 թվականներին կամավոր նվիրվեց բուլղարացիների ու մակեդոնացիների ազատագրման դատին։ Նա արժանացավ արիության խաչի, նա իսկական հերոս էր, իսկ Վառնայում նրա արձանի տեղադրումը նվազագույն հարգանքի ու երախտիքի նշան։ Ստացվում է, որ պաշտոնական Սոֆիան պարզապես անտեսեց հանգամանքը, որ հուշարձանի պատճառով թուրքական իշխանությունները կարող են հերթական մեծ աղմուկը բարձրացնել, բուլղարներին մեղադրելով թուրքերի ազգային թշնամուն մեծարելու համար։ Եվս մեկ կարևոր հանգամանք, այս իրադարձությունը բավական լուրջ քաղաքական միավորներ բերեց բուլղարահայ ակտիվ համայնքին, ամրապնդեց այդ երկրում հայկական գործոնը։ Բիբլիական Արարատը թիկունքին հայության արդար դատի համար հավերժ պայքար խորհրդանշող բռունցքով 20 տոննա կշռող արձանը բուլղարահայ գործարարներ Հարութ եւ Երեմ Հովսեփյան եղբայրները Վառնայ են տեղափոխել Թուրքիայի տարածքով։ Իդեպ, հուշարձանն անցել է Զորավարի ծննդավայր Շապին Գարայի սարով, հատել թուրքական մի շարք մաքսակետեր ու ապահով հասել պատվանդանին։ Ինչպես կազմակերպիչները համենայն դեպս առայժմ գերադասում են չբացահայտել գաղտնիքը։ Վառնայի ոստիկանապետի հրամանով փակվել էին Անդրանիկ Օզանյանի հրապարակ տանող բոլոր ճանապարհները։ Տոնական համերգ, հայրենասիրական երգեր ու պարեր, Հայաստանից ժամանած պարախմբերի ու երգչախմբերի կատարմամբ։ Ելույթ է ունեցել նաև Բուլղարիայի ազգային օպերայի հայտնի տենոր Ցվետան Ցվետկովը, որ 2005 թվականին Ծիծեռնակաբերդում երգեց Ադանա երգը բուլղարերեն։ Զուգերգը կատարում է Շվեյցարիայի պետական օպերայի աշխարհահռչակ երգչուհի Յուլիա Ցվետանովան։ Իսկ վերջում հայկական շուրջպար ու քաղաքի երկինքը լուսավորող կես ժամ տևած հրավառություն։ Աբրահամ Գասպարյան, Հայլուր։